Доктор Желю Желев гостува на Американския университет в Благоевград. Фирмите, отговорни за снегопочистването на републиканските пътища в Благоевградска област, не са готови за зимата. На 17 ноември вие сте с новините на БНТ Пирин. Добър вечер, дами и господа. Серия лекции на учени от целия свят се организират в Американския университет в България. Целта е да се предизвикат дискусии по различни проблеми от нашата съвременност. Последната лекция бе представена от доктор Желю Желев, първият демократично избран президент на България. Темата на лекцията бе "На къде отива нашият свят през 21 век? Многополюсен или еднополюсен ще бъде той?" С аплодисменти и ставане на крака студенти и преподаватели посрещнаха доктор Желев. В лекцията си той разви интересни тези по едни от най-важните теми за човечеството днес. Какво завеща от миналото 20-то столетие на новия 21 век? Как финансовата и икономическа криза ще се отразят на народите от целия свят? Основно място в доклада доктор Желев отдели на състоянието и бъдещето развитие на Европейския съюз. По принцип Европейския съюз, за да се срещне със своето голямо бъдеще през 21 век, трябва да направи две неща. Първо, да приведе в съответствие своето икономическо и политическо присъствие. Защото онези, които го смятат за икономически гигант и политическо джудже, може би не са съвсем лишени от основания. Другия важен момент, според доктор Желев, е адекватното и бързо разширяване на Съюза. По този дискутиран в общността въпрос има разногласие. Държави като Франция и Германия са против привличането на големи страни като Турция, Украйна, Русия. Затова той подозира страхът на тези държави да не се наруши силното им влияние в Съюза сега. Има страни като Англия, България, Румъния, които са за разширяването му. Съществува и трета група страни без категорично становище, които измислиха термина привилегировано партньорство, което казано по друг начин означава протакане на процеса до отказване на кандидатите. Голямото бъдеще на Европейския съюз е в неговото по-нататъчно разширяване и Турция е неделима част от него. Доктор Желев изтъкна и 5 много важни аргумента в полза на южната ни съседка. Над 70 милиона младо турско население, което ще се влее в застаряваща Европа. Работеща пазарна икономика, втората по мощ страна член на НАТО, силното и влияние в арабския свят. Много аргументи ораторът използва и за евентуалното бъдещо членство на Русия в Европейския съюз. В края на лекцията президента Желев отговори и на многото въпроси от страна на участниците в срещата. Доктор Желю Желев ще бъде гост в предаването "Рекурси" на Атанас Пиронев тази седмица. И още от деня, фирмите, отговорни за снегопочистването на републиканските пътища в Благоевградска област, не са готови за зимата. Това установила проверка на областната комисия. Вече на много участъци от пътищата в региона се образуват заледявания, които обаче не се опесачават от фирмите. При проверката е установено, че няма дежурни екипи, които да извършват постоянен обход на опасните пътни участъци. Базите на фирмите не са заредени. Не бяха заредени необходимите дори минимални количества от инертни материали, а именно пясък, сол, луга. Не бяха обезпечени с необходимото количество техника. Обяснението за липсата на подготовка от страна на снегопочистващите фирми е, че договорите на повечето от тях изтичат след дни. По новите договори едно от категоричните изисквания, които няма да подлежат на коментар, това е автомобилите, които ще извършват поддръжка, да бъдат снабдени с така наречените GPS системи, за да може на всеки автомобил, който извършва поддръжка по определен участък, да бъде отчетено каква работа е извършил. Ако снегът ни изненада в края на ноември или началото на декември, старите фирми ще трябва да се справят с снежната покривка по пътищата. Те са задължени да осигурят техника и необходимото количество за няколко седмици сол, луга и пясък. На общинска тема, двама са кандидатите, които се състезават в конкурса за поста секретар на община Гоце Делчев. Общо 3 човека са подали документи за участие, като само един от тях не е допуснат до втория етап. Допуснатите кандидати до конкурса за длъжността секретар на община Гоце Делчев са Стефка Костадинова Сарандева и Васил Георгиев Мишев.
Те продължават в следващия етап, който е решаване на тест. Той ще се проведе на 23 ноември от 15:30 часа. Председател на конкурсната комисия е заместник-кмета Мустафа Велиша. Конкурсът за секретарския пост бе обявен година след като досегашният секретар Димитър Хрисимов се пенсионира. Сред необходимите изисквания, на които трябва да отговарят кандидатите, са да имат висше образование и минимален професионален опит 6 години, да имат познание в областта на местното самоуправление и компетентност за работа с потребители. Новият секретар на община Гоце Делчев ще стане ясен в края на месеца. Журналисти от област Благоевград участват в двудневен семинар в Сандански. По време на семинара те ще се запознаят със същността на проекта "Да научим", който се изпълнява от 6 български организации и е финансиран от Европейската комисия. Какво знаем за глобалното образование? Тема на работната среща с журналисти от Благоевград, която се провежда в Сандански по социалният проект "Да научим". Директорът на фондация Джендър проект България Станимира Хаджимитова, която откри семинар, отбеляза, че журналистите трябва да бъдат информационно подготвени по темата. Целта ни е в рамките на оставащите 2 години да подготвим и журналистическата гилдия и с тяхна помощ накрая да решим къде бихме могли да включим в нашето формално образование темата за глобалното образование. С този проект се цели да се постигне активна гражданска позиция по проблемите в света, подчерта още Хаджимитов. Ние, живейки в един такъв глобализиращ се свят, трябва ли да оставаме на страна? Трябва ли нашите деца и ние вече като възрастни хора да знаем повече за това какво се случва в света около нас и как то ни влияе? По проекта "Да научим" е предвидено обучение на преподаватели от 3 университета от Благоевград, София и Стара Загора, където се осъществява този проект. Отделно ще бъдат обучени и учители от 9 училища в тези градове, които ще имат за задача да организират разнообразни инициативи със своите ученици за това какво става в света, каза директорката на фондация Джендър проект България Станимира Хаджимитова. Вие сте с новините на БНТ Пирин. До края на емисията ще видите още. Кампания за кастрация на бездомни кучета и котки стартира в община Кюстендил. Изложба по повод 91-та годишнина от подписването на Ньойския мирен договор подредиха в историческия музей в Благоевград. Търсенето на живо месо значително намалява, отчитат животновъди от Благоевградска област, които всяка сряда предлагат своята стока на животинския пазар в областния център. В момента цената на живото свинско месо варира от 4 до 6 лева за килограм, но много от търговците отчитат срив на пазара заради повишената цена на фуража. На тържището за животни край Благоевград все по-малко се купува. Повече са животновъдите, които предлагат своята стока, отколкото потребителите. Живото свинско тегло се продава за 4 лева килограма, както и миналата година през този сезон, но пак няма търсене, оплакват се търговците. Фуража е 60 стотинки. И сега клиента го няма вече, бега. И това, което се предлага, тук никой не е продал днес нищо. 15 килограмово прасенце струва 100 лева и според животновъдите цената е нищожна и няма на къде повече да свалят. Нема цена. То просто не е продаваемо са. Нема кой да го купи. Иначе мога намалиш, нали? Ама нема на кой го дадеш. Същото е положението и с цената на козето живо месо на Благоевградския животински пазар. Това мога животинци за 90 лева не мога да дам, защото ние на това разчитаме. На друго няма какво. На мъката, на нашия труд. Животновъдството е трудна работа, обяснява Светослав Мирчев, който отглежда и продава зайци порода белгийски великан. Той твърди, че заешкото е едно от най-хубавите меса. Няма нито холестерол в заешкото, няма мазнини, както е при свинското, няма и луда крава при него. Така че, но народът все още не е свикнал толкова на заешкото. Повечето търговци на животинския пазар са скептично настроени. Въпреки че отчитат срив на пазара за живо месо, много от тях се надяват от следващия месец да има купувачи. Кампания на международната организация 4 лапи за кастрация на бездомни кучета и котки стартира в община Кюстендил. Акцията се провежда в ромския квартал Изток и крайните райони на града, където има най-много скитащи четириноги.
Всички заловени животни се вакцинират срещу бяс, обезпаразитяват се и се връщат по местата, където са заловени. Манипулациите се извършват в приюта за кучета край Кюстендил. Въпреки че от 2 години кметството в града работи за намаляването на броя на скитащите кучета, проблемът все още не е решен. Сутринта към 4 часа беше ужас, около не по-малко от 10 кучета. Значи имах кокошки, 12 кокошки, ни една кокошка не остана. Всички да ги изнесат? Да, всичките. Около контейнерите е страшна работа. Дъщерята е страх сутрин да тръгне на работа, като се съберат. Кампанията в Кюстендил е последната на фондация 4 лапи за тази година. До момента са обработени над 2200 бездомни кучета в 17 общини на страната. Само за последните няколко месеца поканите за следващата година са от 20 нови общини. Казвам нови, защото винаги местата, които сме посещавали и общините, на които сме съдействали, искат отново и отново да се връщаме и да помагаме. Траен ефект от кампанията обаче ще се постигне само тогава, когато се наложи контрол и над собствениците на домашни любимци, които често изоставят на улицата нежеланото им потомство, твърдят от 4 лапи. И в края на емисията културният акцент от деня – изложба по повод предстоящата 91 годишнина от подписването на Ньойския мирен договор подредиха днес в Историческия музей в Благоевград. Културната институция организира изложбата заедно с Югозападния университет. Ньойският мирен договор е подписан на 27 ноември 1919 година. Той налага тежки клаузи на България, откъсва големи територии с компактно българско население и задължава страната ни да плаща репарационни задължения. Изложбата в Регионалния исторически музей проследява политическия и военния живот в навечерието на Първата световна война. Включването на България във войната, на страната, за съжаление, на губещите в последствие, бойните действия на Южния фронт, другото лице на войната в лицето на санитари, медицински сестри, доктори. Показаните материали разкриват ентусиазма на доброволците, високия боен дух и героизма на обикновения български войник. Изложбата съдържа мемуарна литература, художествени творби, карикатури, фотографии, пощенски картички, множество документи, които заклеймяват несправедливостите на Ньойския договор. Изложбата е подредена 10 дни преди датата на подписването на договора, за да бъде видяна от повече хора. Експозицията ще продължи до началото на месец декември. Така се разделяме от целия екип. Лека и спокойна вечер.